Здравейте, аз се казвам Елия Мехмед и съм от град Айтос и съм на 16 години. От училище Сул Никола Йонков Вапцаров. Климатичните промени естествено са голям проблем за света от много години, това се знае за всеки, но за мен това е нещо, което е трудно да се предотврати, но не е невъзможно. И ако имаш една суперсила, как ще я използваш, за да промениш? Ако имах една суперсила, бих я използвала с използването на по-малко енергия и с премахването на всички отпадъци. Добре, едно послание? Едно послание мога да кажа вярвай в себе си и мисли напред. Здравейте, аз съм Мария Минакова, само на 14 години от град Айтос и се уча в Никола Йонков Вапцаров, също така компютърна графика. Опазвайте природата, за да опазите себе си. Казвам се Мехмед, аз съм от град Айтос, училище Сул Никола Вапцаров, паралелка компютърна графика. Бъдете отговорни и това ще направи добро в бъдеще. Здравейте, аз се казвам Бараш Мехмедов от село Никола Йонков Вапцаров съм, 10-ти клас съм и уча компютърна графика. Пазете природата, това е моето послание, за да може да живее. Аз се казвам Ирем Еминова и съм от СУ Никола Йонков Вапцаров и съм 5 клас и съм на 11 години. Пазете земята!